Бургас. В този блок живеят 33-годишният Боцко и 28-годишната Деметра, а в тази сграда живеят съвсем други хора. Боцко е от македонски происход, работи като композитор на сръбска естрада и е професионален играч на Белот в Белот БГ. С Деметра, която е новоизгряваща хип-хоп изпълнителка, се запознават преди 18 години на мача Марек Дупница, рилски спортист. След 21 години щастлив брак, неочаквано двамата влюбени се развеждат по желание на Деметра. Боцко отказва да напусне семейното жилище, което е на родителите на Деметра, под претекст, че собственоръчно е лепил плочките в банята. Но няма представа, че предстоящите събития ще преобърнат живота му. Слушай, какво, дам ти една седмица се изнесеш. Къщата на родителите ми, въобще нямаш място тук, ясно ли ти е? Миличка, то това по принцип апартамент, ама аре стига сега, знам, че може да оправим нещата. Въобще не ми може викайте всичко така, да оправим, изнасяй се, слънчите, не махай дей се, така, бе. въобще не ми говори Ева, така, Миличка, не, бе. се, изчезвай, Дадах му една седмица да се изнесе, все пак жилището е на майка ми, вече сме разведени. То напоследък наистина нещо не се разбираме. Те верно апартамента тук е на майка й, но аз все още обичам и вервам, че може да намерим хармония, да се обичаме отново. Изминали са 2 седмици от едната седмица, в която Боцко трябваше да се изнесе. Днес, прибирайки се от работа, той ще стане свидетел на една неочаквано неприятна изненада. Добре, брат ми, няма проблем. Звън към ти утре. Айде. Какво става тук, ма? Какъв е то? Запознайте се, това е новия ми приятел Ваню. Така нов приятел? Така, вече сме заедно от няколко часа и той ще живее тук, ясно ли, че ти трябва да се изнасяш? За Боцко това е шамар от съдбата. Той осъзнава, че е изгубил жена си и го е заменила за по-млад и красив, а именно 44-годишният инструктор по каяк Ваню Секса. Дадох му достатъчно време да се изнесе, вече с Ваню сме заедно и искам да започна от начало с него. Той трябва да напусне този дом. Направо не знам какво стана. Тук идвам некакъв мъж, то верно жилището на майка има, няма да се изнеса. Аз съм правил толкова ремонти тук, плочки, банята са мои и толкова други неща. Нема да се махна. Мамка, не знам, искам една жена да ме обича, обаче тя има мъж. Не знам, искам да се махне. Не знам, искам една паста. И отново има някаква възможност, която се изтърва, тук що се изтърва, тая възможност се изтърва. Съдята е педерас. Какво правиш, бе? Защо ми смени канала? Аз гледах световното по крикет. Мамка му, вече аз живея тук. Ти трябва да се изнасяш. Те знам, изнасяй се. Нема ми говориш така, бе. Чуваш, Айде, знаеш ли какво ще стане? Тогава. Айде, знаеш ли какво ще стане, бе? Айде, ела тук да се разберем. Добре. Двамата мъже стават агресивни и се стига до физическа саморазправа. Налага се екипът ни да се намеси, защото така е по сценарий. Значи направо ще и да го смачкам този, но екипа се намеси. Мамка, не знам, искам екипа да не се намесва. Те знам! Като бели гълъби са отлетели още няколко седмици, в които напълно неочаквано двамата мъже успяват да намерят общ език. За Деметра това е като гръм от неясно небе. Тя осъзнава, че комуникацията на Ваню и Боцко бавно, но несигурно се превръща в нещо, което застрашава връзката й. Брат ми, ти си бил голем пич, бе. Ти си направо номер 1 си, брат ми. Топ си. Малко, не знам. И ти също, те знам. Само, брат ми, не мога да си обясня едно нещо. Ти си топ си, разбираш, и си много добър на белот. И защо си застава моята жена? Какво изобщо намираш в нея? Има ли изобщо нещо хубаво? Мамка му, има. Обаче като го изваля, няма. Ваню не заслужава такава жена като моята. Той заслужава нещо много по-добро. Не знам. Приятно ми е с Боцко. Не знам. Мамко. Искам веднага да ми обясните какво се случва тук. Миличка, то не беше баш това какво ти изглежда. А как трябва да ми изглежда, Ваню? Мамка му, не знам. Не мога повече! Писна ми, събирайте си багажа и се махайте от къщата ми! Да, Миличка, ама то ние го говорихме тук лево-лесно, го обсъдихме и то май решихме, че бъде по-добре ти да се изнесеш. Ама как така да се изнеса, бе? Апартаментът е мой, бе, олигофрени! Да, това е верно, обаче тук в банята аз съм ги лепил плочките. Аз съм стъпвал на тях. И друго, което е тук кружките, аз съм ги сменял. Аз съм ги цъкал. И буклука съм фърлял. И аз съм спал с теб. Писна ми от вас, тръгвам си от нас! Всичко
Не мога да повярвам, че ми изхвърлиха от собствения ми дом. Няма да оставя нещата така. Ще се видим с тях в съда. Какво правиш още тук, мамка му? Не знам. Еба, в крайна сметка, щом товара си тръгне, че я направи по-щастлива, ние няма да я спираме. Хубав поздрав, по-точно, за Мария. Какво да кажа? Тя знам, ще се поздравя. Много си яка, тя знам. Ето ги къде са тия нещастници. Там дет ми взеха апартамента. Виж ги хубави. Деметра е завела досъдебно производство, което се провежда само 14 месеца по-късно. Аре бе, нещастници, кой ще съдите бе, удовлетворение? Миличка, то не е баш така, както сега си мислиш. Изобщо не ми викай Миличка, бе, изобщо не ми викай Миличка, бе. Това Миличка, бе. Аз знам какво ще да Миличка, ще знам, бе. Стига, айде, дай да видим. Съдът е взел решение да присъди апартамента на Боцко и Ваньо. Той е взел под внимание факта, че Боцко е лепил плочките в банята, а Ваньо е играл белот на дивана в Белот БГ. Право не мога да повярвам, че ми взеха апартамент. Българското правосъдие под всякаква критика. Това е страхотно. Мамка му, тя знам. Сега отново с Боцко ще може да седим на този диван, да си вземе една котка, да ни мърка, да ни чака с едни отворени обятия. Тя знам. Топ е, брат ми, точно така. Всяка история има щастлив край, за някого и тъжен, за друг. Но поуката е, че дори и след най-голямата буря идва друга буря. Най-важното е да харесате клипа и да се абонирате за канала, да закупите нашата книга и да влезете в Белот БГ да поиграете малко Белот. Не знам, мамка му, този епизод не ме кефи. Не знам, знам.